Brawl Stars, но ако ме хитнат, играта приключва. Пайпа ще използваме. Дори да е супер малко, не трябва да я хитват. Нека да видим. Този мап е доста неприятен. Да вземем тези кутийки. И тук идва някаква, дето иска да ме хитва. Тази ако ме хитне, значи играта приключва. Зоната не се брои за хит, ако, нали, защото това не е бролер, който ме е хитнал. Мелоди искаше да се тимне, само че аз ще предам в най-удобния момент, когато мога. Защото по принцип аз съм против тимането. Им тук има ли някой? Бу има тук. Булчо. А той вече ме хитна, бе.